Тази част от Балохесар се казва Кушк. На онова място се е намирала северната врата на града. Българите са живели ето там и след разпада на Кушанската империя тръгват към Дунав. Мястото се е наричало Стария Завут. Ето там са живели. От тогава са останките на къщите им, баните им, другите постройки. Те не са в центъра на града, а в околностите му. Ето там, където могат да се видят тухлите. Разбира се, след Чингис хан, там никой не е живял. Но ако се отстрани пръста, ще се видят основите на стените, които пак са от тухли. Те са живели на същото място и по времето на Ескандер, на Александър Македонски. Били са част от неговата империя. Но събитията през следващите векове, войните на кушаните, скидаритите и другите номадски племена, липсата на пари и спокоен живот, ги принуждават да напуснат земята си. Така те потеглят към Европа, за да не се върнат никога повече. За нас е чест вашето посещение. Вижда се, когато човек е загрижен за своя народ. А вашето идване в Балх ще допринесе за благоденствието на нашия народ. Ние ще сме благодарни. Хората биха могли да стъпят на краката си, държавата ни да се стабилизира и всички исторически места да бъдат проучени за гордост на народа ни. Щастливи сме, че сте при нас. Добре дошли отново в Балх, в своя град, в майката на градовете. Следващата ни цел е един скален релеф от 2 век след новата ера. Той е изсечен в скалите до Пули Хумри, край малкото селце Шамарк. Наричат го Раге Биби или Раге Модар. На него има изображение на конник и митично същество. Паметникът е силно повреден и вероятно ще ни трябват снимки на всеки сантиметър от него, за да определим дали Модар от Афганистан и мадарският конник са 2 бисера от една и съща огърлица. Експедицията продължава.